Жителите на врачанското село Костелево споделиха с нашия екип за проблема с замърсяването на населеното място. Според тях, заради малкото наброй контейнери, те се препълват с боклуци, които са разнасяни от вятъра и бездомните животни навсякъде. Костелево се смрази от всекъде. Няма бункери, няма кофи, 40 къщи, един контейнер колко. Не стига. Да докарват още. В горния край живеем и тримата, в колата, където сме. Има една кофа на 300 метра от нас. С малките кофи си бехме по-добре. Но не достигат кофите. Не достигат. Не препълва се, да. Ма даре да не е на втори, трети ден, те на две седмици ги чистят, на първата седмица са пълни. Това стане, аз да минавам всеки ден от тук да ги събирам и да ги прибирам вътре, това няма къде ги сложиш. Срещнахме се с кмета на Костелево Любомир Кръстев, който ни обясни, че проблемът съществува от няколко години и е свързан с факта, че от община Враца определят броя на контейнерите спрямо населението. А заради близостта на селото до град Враца, броят на жителите от 580 регистрирани стига до около 1000 през лятото и през почивните дни. Вие сте пристигнали в момент, когато е извозен отпада, извозен е в петък. Но евентуално до следващата седмица ще се пълни и ще преливат пак. И евентуално колко време ще имат до следващото извозване? Ими през седмица се изкарват, два пъти единия месец, три пъти другия. Изхвърлят се също така непотребни гуми, разни груби неща, които заемат обема и кофите стават неизползваеми. Исках още контейнери, но за съжаление те не стигат дори в града са малко. При първа възможност ми е обещано, че ще ми достават още контейнери, за да можем поне малко от малко да се реши проблема. Стана ясно, че много от хората не плащат такса смет. В началото на следващата седмица кметът Любомир Кръстев очаква кризата с контейнерите да бъде решена и от общината да предоставят поисканите 8 броя.